Законопроектът за промени в закона за хазарта, който от НФСБ внасят в Народното събрание, е подобрен вариант на вече предложените текстове през 2018 година. Те са свързани с ограничаване на прекомерните печалби от хазарта и по-строгото регламентиране. От момента на приемане на закона всички лотарийни игри в България да се провеждат само единствено от българския спортен тотализатор. До момента почти пълен монопол върху тях имаха няколко частни фирми, които са собственик на едно лице и това лице е публично известно на българската общественост. Същото лице успява да придобие над милиард годишно приходи, от които няма никакви законови задължения да финансира спорт или каквото и да било. Нещо, което е един вид на държавен монопол. В началото на тази година Държавната комисия по хазарта призна, че трите частни хазартни дружества у нас са спестили стотици милиони от данъци заради пропуски в режима на облагане. От Министерството на финансите проверяват този случай по сигнал. От НФСБ очакват, че ГЕРБ и БСП не са забравили принципната си позиция от 2018 и ще подкрепят промените. Патриотите искат задължителен лиценз на местата за продажба на лотарийни билети. В момента те изкушават и младите хора, и пенсионерите от всеки магазин, от всяка лавка, буквално от всеки супермаркет. И това масово предлагане създава една поквара в обществото, че без труд и без усилия може да се постигне лесна печалба. Другото ограничение е на по-малко от 300 метра от учебни заведения да няма пунктове за залагане и хазартни игри.